Продължаваме с урок номер 2 от нашия прекрасен тренинг за жената на тема днес лесно. Всяка една от вас в своя живот си поставя различни цели. Преминава през различни препятствия и понякога всичко се струва много сложно, много трудно, недостижимо. Камо ли да се сетиме за това как да ни бъде лесно. Нали така? Древните предците ни са използвали едно много хубаво, важно правило, което е издържано през годините. И аз често го използвам в моя живот. Сега ще го споделя с вас в този урок. Когато искате да случвате някакви дела, така ги случвайте, така ги извършвайте, че да не се привързвате. Защото само тогава вие ще случвате нещата с най-висшето, най-святото, най-мъдрото, най-здравословното за вас. Поставяте пред себе си цел, без значение дали материална или духовна, но сякаш между вас и целта има разстояние. Сякаш тя е далече. Ако я постигнете, често тя губи смисъл. Защото когато постигаме целта, какво правим ние? Ние влагаме в нея най-скъпото, най-святото. Нашето време и нашето пространство. Нали така? От тази гледна точка казваме, че постигайки целта, тя може да загуби смисъл. От друга страна, дами, всяко нещо пък има замисъл. След като тръгваме да го правим, означава нещо за нас. Ако се освободите от вътрешното желание, всъщност, вие ще се докоснете до най-красивото, най-истинското, настоящето. Радостта. От това, че правите нещо, просто защото искате да го направите. И самия факт, че вие сте в настоящето радостни, щастливи, само от факта, че нещо сте тръгнали да правите, доближава до вас случването на целта и не само. Удоволствието от това, че я случвате, без превързване. Какво се случва понякога в живота ни? Искаме много силно нещо. Толкова силно, толкова страстно, буквално се вкопчваме в него. Вземете каквото прецените от вашия живот. Било то изграждане на партньорски отношения, финансовата част, ако искате да сте малко по-свободни финансово, изобилствени, както се казва, по-здрави и така нататък. Каквото искате, това изберете. Ако много дълго време се вкопчете в това, ще видите как около вас сякаш всичко заговорниче срещу вас. Едно съпротивление се усеща непрекъснато. Не винаги, но в голяма част от случаите, които съм изследвала, това е на лице. Съпротивление. Ако това се случва с вас, не казвам, че със всяка една от вас. Това означава, че много го искате. И вие толкова много го искате, че се превързвате. Така всъщност усилвате блокажите на собственото си подсъзнание. Разбирате ли? Още веднъж го чуйте. Вие толкова много го искате, толкова много сте се вкопчали в него, толкова много сте се привързали в това да го случите това желаното от вас. Че всъщност усилвате блокажите на вашето собствено подсъзнание. И така целта все по-далече става. Желаното сякаш се отдалечава. Освобождавайте ситуацията, мечтата.
от превързаността, защото само така вие всъщност отнемате вътрешния блокаж на подсъзнанието. И тук ще включите божествения замисъл, както се казва, истинския смисъл. Нещата да стават лесно. И тогава всичко се разрешава по най-лекия начин. Затова лесното случване означава да освободим подсъзнанието от вътрешните блокажи. Когато искаме прекалено много нещо, най-вероятно тази вътрешна детска част е неудовлетворена. Имаме 3 части вътре в нас. Детската, зрялата и тази на родителя. Детската част, тя е миличката. Искам. Постоянно трепти и говори. Вкопчва се в това, защото го няма. Но интересно, че зрелият човек вътре във вас няма и ресурса да го случи. Когато не се случват нещата. Казвам за тези от вас, на които нещата не им се случват. Не говоря за тези от вас, които бързо и лесно манифестират и реализират и в материя, и в емоции, в духовен свят, това, което желаят. И какво се случва? Значи аз искам, но зрялата вътрешна част в мене няма ресурса, за да го случи това искане. И тогава се намесва този вътрешния родител, който е критичен и започва и той да шепти. Сега това защо го искаш? Това сега не виждаш, че не може да се случи. Това е нереализируемо. Пожелаеш нещо друго. И целият свят започва да се съпротивлява. Защото трите части са в абсолютно различна енергия. Малкото детенце има едно. Зрялата вътрешна част няма ресурс, примерно, достатъчен, за да случи това, което желаете. И критичният родител се включва и той. И тук вие си правите вътрешни самоблокировки, с което целта не се постига. За да случвате цел и желание лесно, трябва трите ви части да са на едно мнение. Детенцето, възрастния, зрелия вътре във вас човек, да може да ви осигури с ресурс, материален, духовен, емоционален, подкрепящ ресурс и вътрешния родител също да се съгласи с това. Да, това е чудесно. Например, желание, искаме да посетим детски увеселителен парк. Чудесно. Детенцето казва, искам на детските атракциони. Родителят, вътрешният, е съгласен, защото и зрялата ви част има ресурса да го осъществи. Имате възможността да закупите карта, имате възможността да достигнете до този увеселителен парк с кола, та дори и пеша, и родителят, вътрешният, и той е съгласен. Трите части са на една вълна. И тогава нещата стават много лесно. Няма вътрешен блокаж. И всички вътрешни три части са доволни. Това означава, че когато искаме нещо, ние не се привързваме към него, ние виждаме, че можем да го реализираме. Имаме достатъчния ресурс. Тогава няма съпротивление. Тогава и комшиите да се обадят и да кажат, ама ти знаеш ли, че времето е много лошо, къде си мислиш, че отиваш, това няма да ви попречи. Просто защото трите ви части са много по-силни от всякакви външни намеси и гласове. Тогава от само себе си тези съпротиви ще изчезнат. Вътрешната съпротива е само и единствено случваща се вътре във вас. Така че помислете от тук насетне, когато искате да случвате неща, как тези три части да бъдат на една и съща вълна. И тогава вече няма да се превързвате към желанието си, към целта си, а ще бъдете свободни и ще случвате лесно нещата. Ще бъдат по най-добрия за вас начин. И така. Ако нещо се подрежда, то ще се подреди само. Ако не се подрежда, може би е време да изчакате. Може би трябва да пуснете това желаното. Да изчакате. Може би наистина това не е вашето. А може да изчакате малко, за да се преподредят ресурсите.
и да се изравнят тези 3 вътрешни части във вас. Идеята е да премахнете вътрешния блокаж на подсъзнанието си, на тези 3 вътрешни субличности, и тогава ще видите, че по естествен начин нещата се случват. И не само. Те са подходящи за вас и за вашата същност. И така. В днешната среща идеята да случвате нещата лесно засяга вас самите. Вътрешния ви свят, вътрешните субличности. И за домашно може да си определите ваша цел или желание, да разгледате тези вътрешни 3 части как реагират и да видите това наистина ли е вашето. Какъв смисъл придобива за вас? Ако го случите, и защо ви е всъщност това като цел и като желание да го случите? Реално какво ви дава? Защо ви е това? Вижте къде самите вие се съпротивлявате, къде си поставяте вътрешни спирачки, саботажи. Вижте как притискате обсебващо и стремглаво всичко това и си дайте равносметка от тук насетне. Как мога да случвам нещата в живота си лесно? Защото както ги случвате трудно, така може да ги случвате и лесно. И често в живота си, когато чуя някой да казва: ма то на тебе ти е лесно. Да, лесно е. Какъв е проблема? Да ми е лесно. А когато аз ти кажа: то на тебе ти е трудно, ти защо се сърдиш? Трудно ти е. Разликата между това да кажеш на мен ме е лесно и на мен ме е трудно е в начина, по който се чувствате, настроението, което се излъчва. Все пак вие сте на тази земя и имате възможността да променяте своето настроение. Така както може да сменяте посоката на движение през тялото, пространството и живота, така може да правите промени в настроението. Обмислете ги тези неща, за да ви бъде живота лесен. На никой животът не бива да бъде труден. Щом е труден, някъде има вътрешни саботажи, подсъзнателни програми, които са свързани с съпротива, неприемане. Живота се излива лесно, милиарди години. Последвайте го.